О, не, патята, добре ли сте? Бързо вземи мечът, който златното пате изпусна и забрави да вземе, за да ни освободиш. Готово. Сега магическият динозавър ще ви направи пак големи. Ура! Станахме отново големи. А защо гласът ти е различен? Леко понастинах и сега звуча различно. Но какво ще правим сега? Лодката я няма. Как ще отидем до златната тухла? Спокойно, извиках помощ. Но кой е това? Аз съм баща ти. На нас? О, не, на нея. Тате! Бързо всички, качвайте се в корабът. Три патета да се качат по един кораб, останалите да останат в големият. Близо сме, виждам златната тухла от тук. Засякохме неидентифицирани кораби. Трябва да съобщим на златното пате. Златно пате, засякохме неидентифицирани кораби. Какво да правим? Не виждаш ли, че сега съм заед? Мия си зъбите. Добре, извинявайте, но какво да правим с корабите? Изпратете роботите! Корабите са готови за излитане. О, не, роботите на златното пате! О, не, обградиха ме малките роботи. Аз ще ти помогна. Пиу, пиу. Пиу, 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 пиу. Бум. Пиу, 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 пиу. Бум. Благодаря, че ми помогна. О, не, изстреля ракета. Приближава се. Помощ. О, не. Пиу, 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 пиу. Благодаря. О, не. Дойде още един кораб. Ура, нашите приятели дойдоха. Хайде всички заедно. Пиу, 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 пиу. Бум. Пиу, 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 пиу. Бум. Златно пате, унищожиха роботите. Пригответе моя кораб.
Това е корабът на златното пати. Пиу, пиу, пиу. О, не, оцелиха. Падам надолу. Помощ. Спокойно, идваме. Да се връщаме в златната тухла. Трябва да приземим златната тухла, за да сме сигурни, че няма да откраднат пръстенът. Бързо! Трябва да защитим златният пръстен от патетата. Всички добре ли сте? Добре сме, добре сме. Трябва да отидем в златната тухла, да тръгваме. Ей, ако Петлю е баща ти, коя е майка ти? Мама е магическата кокошка. Какво? Вижте, стигнахме до златната тухла. Това са патетата. Не им давайте да вземат пръстенът. Що не спира? Стреляйте по роботите. Пиу, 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 пиу. Бум, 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 бум. Много са силни. Изпратете роботът. Стреляйте по роботът. Пиу, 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 пиу. О, не! Лазерите не му влияят. О, не! Той идва! Не! Бягайте, патета! Помощ! Помогнете ми! Помощ! Помощ! Хая! Добре ли си? Да! Благодаря, че ми спаси от робота. Не, те победиха робота. Бързо, бягайте. Златно пате, пак се срещаме. Няма да ви дам пръстенът. Предизвиквам те на битка. Ако спечеля, ще взема пръстенът. Ами ако загубиш? Тогава ще получиш зеленият пръстен. Но откъде го взе? Когато мама, магическата кокошка, се върна от дома, всички отидоха да вземат пръстен. Успях да вземат този. А защо ни помогна да вземем пръстените от магическата кокошка? Защото знаех, че просто искате да върнете златният пръстен. Добре, съгласен съм. Ако аз печеля, вземам зеленият пръстен. Добре, тогава призовавам светкавицата Макуин. Аз призовавам гормитът Земетръс.
Светкавицата Макуин има повече точки мощност и затова унищожава гормитът и всички жизнени точки. Бум! Ура! Спечелихме! Ха-ха-ха! Ще използвам магията на златният пръстен, за да ви телепортирам в машината ми, която ще ви телепортира някъде далеч. Най-накрая си върнах мечът и сега ще ви телепортирам далеч, само като натисна това копче. Следва продължение в сериалът Цветните патета.